Какво се случва, когато детето мечтае? Това ще ни разкаже Елица Георгиева от Берковица, носител на втора награда във втора възрастова група в раздел Забавна песен. Сашо! Ей! Че? Мечтите из детската стая подскачат пътички, преплитат и после отлитат. Едната мечта е далечна, а другата плаха и млечна. Припрята текстура и смела рисува въздушна дантела. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Спуснати клепки живее и разни вълшебства умее. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Спуснати клепки живее и разни вълшебства умее. Детето мечтае, мечтите из детската стая подскачат пътишки, преплитат и после отлитат. Ти щом я почуснеш в кревата, молитва е вече мечтата. И свои пътечки чертай, извъдната гре накрая. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Спуснати клепки живее и разни вълшебства умее. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Зад спуснати клепки живее и разни вълшебства умее. Чудато и нетърпеливо. Зад спуснати клетки живее и разни вълшебства умее. Браво, прекрасна Елица! Остани още мъничко на сцената, защото ти печелиш още една награда. Това е наградата на ОББ Берковица и тя ще ти бъде връчена от директора на ОББ Берковица Валентин Върбанов.